периода на отпуските много хора се отдават на отдих с възможност не само за плаж, но и за минерални или кални бани. Днес ще ви разкажем за ползите от отдиха край морето и за преимуществата на лечението скал. В последните години много се говори за ползите от практиките на спа и уелнес, но за много хора не е съвсем ясно какво означават тези понятия. Това са два термина, които се наложиха през последните години, включително те са част от нашата магистърска програма в Медицинския университет Варна. Понятието СПА, общо взето в Европа, доби популярност още през 16 век. Предполагам, е известно, че има и в Белгия едно градче СПА, което всъщност е много известно със своите минерални извори. И това е било мястото, което се е било оформило точно тогава, през 16 век, като един курорт за кралски особи, знаменитости, които са отивали там да използват лековитите минерални извори. Така че, казвайки буквално отивам на СПА, те са имали предвид, че отиват именно там, на това място. Разбира се, ако проследим по-назаде в времето това понятие, римляните са тези, които са развили в най-голяма степен и с най-голяма прецизност така наречената спа култура. Те са ги наричали римски терми. Във Варна има, това са четвърти по големина в света римски терми. Едно огромно съоръжение, което всъщност е било изключително добре направено и построено. Римляните са отделили изключително много време на това и реално погледнато, ако трябва да погледнем СПА като една абревиатура, се смята, че идва от римското sanus per aquam, или т.е. здраве с помощта на вода. Така че СПА културата е започнала наобщо казано от минералните води и от каолечението, което пък означава, че това на практика е така нареченото балнео лечение на съвременната физикална медицина. В днешно време обаче тези неща се промениха и ако се погледне в световен мащаб, изключително много други допълнителни дейности се добавиха към СПА центровете. В момента обикновено един съвременен СПА център има салон за фитнес, има диетолог, има различни вариации на алтернативната медицина. Масажа е най-масово поръчваната в днешно време СПА процедура. Това е по данни на Американската асоциация за СПА и уелнес. Последвано от маникюр и педикюр. Така че козметиката е широко застъпена и изключително голям набор от други процедури. Тоест, понятието, което се крие зад СПА, във времето еволюира, то се развива и е много трудно да се каже, да речем след 20 години, какво ще разберат хората, като кажат СПА. А що се отнася до уелнеса, това не е просто една добавка, нали, спа и уелнес, тъй като така се казва обикновено. Уелнес всъщност означава здраве. В случая обаче в понятието се разбира постигане на здраве, както физическо, така и духовно, с помощта на едно целенасочено усилие. Тоест, човек трябва да полага определени грижи, определени усилия, за да може да поддържа това състояние на уелнес, в колкото е по-дълго възможно в рамките на неговия съзнателен живот. Понятието се утвърдило на Запад, но вече и у нас добива популярност като заместител на по-известната първична профилактика. И всъщност уелнеса до голяма степен припокрива понятието първична профилактика. Първичната профилактика включва всички видове мероприятия, които човек трябва да предприема, за да се поддържа здрав, като разбира се уелнеса го надгражда, тъй като той разглежда и духовната страна на нещата. Варна е известна с морето, нежния пясък и разнообразието на минералните извори, които предлага в топлите месеци от годината на своите жители и гости. Има ли специфични процедури, които са приложими през лятото, през топлите месеци? Значи, ако трябва да останем, нали, така плотно към темата СПА, СПАто има няколко разновидности. Всъщност, курортното СПА култура е една от съвременните тенденции и Варна е естествено един курорт. И тъй като през последните години се налага така една промяна в класификацията на балнеолечението, свързана с това, че морската вода започва вече да се приема и тя като минерална вода. Тоест, всъщност, Варна, освен с наличните минерални извори, той има и един безкрайно голям потенциал по отношение на Черно море. И естествено, редно е през следните месеци, тъй като това са сезонните месеци, когато може да се ползва морето,
вниманието всъщност на хората, не само на болните, на здравите хора, които са по Черноморието, е да бъде насочено именно към морето и използването на ресурсите на морския бряг, където влиза абсолютно всичко. Там влиза и пясъка, морската вода, слънчевата светлина, която всъщност целият спектър може да бъде използван за определени индикации. Така че аз бих обърнал внимание през лятото основно да се ползват морските ресурси. Нашия сезон не е особено дълъг, общо взето 3-4 месеца се концентрира това нещо. И това е именно най-подходящия момент, именно да бъде използвана така, като един курорт, като един спа-курорт Варна и съседните курорти около града. Ходенето на плаж за всички нас е свързано с множество положителни емоции, често пъти е повод за срещи с приятели, спортни игри или точно обратното – пълно отпускане. Как обаче тялото ни възприема часовете прекарани на плажа? Пребиването на морския бряг определено е един стресов фактор за организма. Само че в случая, когато казваме стрес, обикновено имаме предвид нещо негативно, в случая имаме предвид нещо позитивно, тъй като наобщо казано се тренират различни системи в човешкия организъм. Разбира се, трябва винаги да се имаме предвид дали става дума за един здрав човек или за един болен човек, тъй като спато има и вариант като медицинско спа, т.е. когато се работи с определени индикации. Това, което е най-честата така грешка на здравите хора, всъщност е, тъй като повечето хора са ограничени от към време, когато излязат в отпуска, започват да прекарат цял ден на морския бряг. Това естествено е изключително неправилен подход, не само по отношение на слънцето, но всички останали фактори в случая се предозират още първия ден, което естествено може да доведе до една поредица от негативни реакции. Отделно, важно е по кое време на деня се отива на плаж. Препоръчително, естествено е при първите пребивавания на морския бряг, това да става по-рано сутрин или по-късно след обяд, да бъдат избягвани обедните часове, които са свързани с най-голямо термично натоварване, както и най-голямо натоварване по отношение на слънчевите лъчи. Трябва да се приема достатъчно количество течности и всъщност другата забележка, която е много сериозна, редовно това се практикува от българските така потребители, след като добре се нахранят, да отидат и да скочат в морето, да речем да плуват. Това е абсолютна грешка. Хубаво е след нахранване около 2 часа да не се влиза в морето. Така че горе-долу човек трябва да се направи едно разписание, кога закусва, кога обядва, кога се почива на плажа и така нататък. А иначе по отношение на това, кои системи се стимулират, това е една изключително дълга тема на разговор, тъй като морската вода има и химично действие върху човешкото тяло, отделно имаме термичния фактор. Температурите са изключително разнообразни. Знаете, голяма разлика между температурата на пясъка, температурата на въздуха и температурата на морето. Тоест, в зависимост от това каква последователност се излага човешкото тяло на тези температури, се променя и ефекта. Сега един здрав човек толкова много не трябва да мисли в тая посока. В края на кращата идеята е да се почива на морския бряг. Но пак казвам, в никакъв случай не трябва да се предозира, тъй като тогава именно се изпада в така наречените явления на песимум, т.е. спадане на настроението, чувство на отпадналост, на разбитост, а пък слънчевото изгаряне, предполагам на повече зрители ясно какво представлява. Това също е една нежелана реакция, която на практика, ако е особено в по-тежка степен, тя ви изкарва от морския бряг поне за няколко дни и всъщност може да ви провали една добре планирана ваканция. Така че трябва наистина да се така разумно да бъдат използвани факторите на морския бряг. Летните таласо процедури оказват своето благотворно влияние не само на здравите хора, но и на пациенти с хронични заболявания, като артериална хипертония и редица белодробни заболявания. Но те трябва да бъдат прецизно дозирани в лекарски препоръки и изпълнени с точност от пациентите. Морските бани и калолечението са познати методи още от древността за възстановяване при ставни проблеми, бронхити, пневмонии, някои кожни, гинекологични и бъбречни заболявания. Защо е полезно калолечението, ще разберем сега. Тъй като в състава на лечебната кал влизат метали, витамини, хормони и биостимулатори, тя трябва да се прилага по лекарско предписание и под медицински контрол. Кало
лечението е познато от много отдавна. Още древните египтяни са използвали един от този методи, които използваме днес, така наречен египетски метод, който тук може да видите къде го правим. На брега на самото езеро вади се лечебната кал от езерото. Всеки ден пациентите идват тук, мажат се цялото тяло, седи се около час-два на слънце, докато изсъхне кълта и след това се измиват. Ползите основно за заболяване на опорно-двигателен апарат, възпалителни, дегенеративни, ставни заболявания, постфрактурни състояния, също така за периферна нервна система, радикулити, неврити, дискова херния, кожни заболявания, като атопичен дерматит, псориазис, гинекологични заболявания, стерилитет, заболявания на мъжката полова система, като простатит. Това са основните показания. Кой е елемента в бълчишката кал, който е най-силен, най-силно изявен? Сярата. Сярата, сероводород, това е образува се под въздействието на бактерии, които редуцират сулфатите в лечебната кал и се отделя сероводород. Има доста високо съдържание на калци, магнезий, натрий, но най-важният елемент е сярата, който е прониква в, през кожата, в кръвообращението и оттам стига до ставите. Това е основното действие. Както при всяко друго лечение, и при калолечението е важна дозировката. Като калолечение процедурите са около 10-15 процедури по един път на ден. В рамките на час-два процедурата приключва. Обикновено се прави една пауза, примерно след 5-6 процедура, 1-2 дена се почива и след това още 5-6 процедури. Това е стандартния метод на лечение. По време на прилагането на лечебна кал не е нужно да се спазва някакъв особен хранителен режим. Има противопоказания, определени заболявания, които не могат да се лекуват тук, като тежки хронични състояния в стадия на декомпенсация, злокачествени заболявания, когато има човек разширени вени, също не трябва да прави кололечение, остри фибрилни състояния, изобщо остри стадия на заболяване и противопоказания, но всичко останало не е проблем. А как е организиран тук плажа? Разбрахме, че има отделно за жени, отделно за мъже. Отделно има за жени, отделно за мъже. Идват пациентите, насочени съответно от нас. Идват при нас първо на преглед. Ние преценяваме лекарите дали е подходящ или не е подходящ пациента. И даваме му съответната карта за процедурите. И си идва човек, тук си се маже сам с кал. Специалистите препоръчват лечението по египетския метод да се случва в интервала от месец юни до края на месец август при температура на въздуха не по-малко от 25 градуса.